гривна или часовник? Това е въпросът. А защо не и двете? В това видео ревю DigitalBG ще ви покаже един много як фешън аксесуар, който чудесно ще завърши туалета ви, не е скъп и определено привлича погледите на околните. Уважаеми дами и господа, ArtWatch! Името не е случайно. Този часовник има десетки цветови разновидности, които ще се харесат на всеки. Когато е изключен, ArtWatch стои като красива гривна на ръката ви и никой не предполага, че при едно натискане ще светне ярък дигитален часовник, който е достатъчно добре видим, дори ако навън грее ярко слънце. На дисплея можете да виждате час, секундомер и дата. За да смените опциите, трябва да натискате в центъра на дисплея. Ако вече сте си купили ArtWatch и искате да настроите дигиталния часовник и датата, ето и едно кратко разяснение. Активирайте с единично кратко натискане. Сега задръжте 3 секунди и вече можете да въведете месец и дата чрез многократни натискания. След въвеждането на всеки раздел, задържайте бутона за 3 секунди. Сега вече можете да въведете и точният час. След въвеждане на четвъртата група цифри, вече часовникът е готов за работа. Както и сами се убедихте, уникалните неща в това устройство са няколко, но най-важното е, че не трябва да плащате някаква невероятно висока цена за него. В официалният сайт на вносителя, smartphonix.com, цената в момента е само 19 лева. Така спокойно можете да си купите няколко ArtWatch с различен цвят и текстура, които да пасват на всеки ваш туалет и настроение.